TikTok има нов апдейт. Не знам си какво, не знам си що. Този клип го снимам за трети път, за трети пореден път го снимам. Вече направо не знам. Да ви са не види апдейтите, 10 минути снимах, говорих тук сам на телефона ли бе. Няма се да пресираме, винаги смивка. И така ще искам до край. До край. С това видео искам да ме насърча хора да сте по-добри, да се обичате един с друг. Сега искам да ви задам един въпрос, хора. Той е много елементарен. Всеки от нас, като се огледа на 360 градуса, не се ли задавате един въпрос? Откъде се е пръкнало всичко това? И сега моят въпрос към вас следния. Огледай се там, където се намирате в момента и гледате моя клип сега, в този момент. И вижте нещо материално. Примерно мишка, химикал, книга, нещо си. И това същото нещо сега, ако ви питам, от кое е създадено, веднага ще отговорите. Това е елементарно, просто елементарно, нали те? Сега обаче искам да ви питам нещо друго. Е тази сопа, която е от земята. От земята. От кое е създадена? Аз сега ще ви кажа, от земята. Вау! Обаче, тази прекрасна земя също така си има създател. И това, което виждате на 360 градуса, не е създадено от човешка ръка. Само това искам да ви кажа. И сега ще ви го докажа. Истинският Бог, той е един Бог. Той се нарича Йехова. Той има много имена. Който е чел Божието Слово в Библията и е истински християнин. Който е близко до Бога и със сърце, и с уста, не само с устата, да приказват Словото, а да не го живеят. Истинският християнин трябва да живее Божието Слово. Иначе вяра без дела е умряла вяра. Никаква. Празна. Другото нещо е, че Бог, Йехова, който е хем на небето, той е дух, не е материално нещо. Той е дух, едновременно както е горе, така и е навсякъде едновременно. И по тази логика, ако ние хората живеем във времето, пространство и материята, то тогава би следвало, щом Бог е духовно същество, интелект, както искате го наричате, извънземно, той живее извън пространството, материята и времето, а ние сме поставени на тази земя, за да бъдем тествани. И живеем и не е дадено и сме сложени във време, защото това е лимит. Лимит. Сложен ни е лимит. Помните какво говоря. Следете какво говоря. Щом Бог е извън времето, пред него е поставено нашето настояще, минало и бъдеще. Нашето минало, нашето настояще и нашето бъдеще. Какво наричаме нашето бъдеще? Нашето бъдеще, когато живеем в настоящето в този момент, когато сега према аз говоря, и както вие ме гледате, това е настоящето. Това настояще е нашето настояще, така го наричаме. А нашето бъдеще е утрешния ден. А миналото е вчерашния ден, който не може да се върне. И по тази логика пред Бог сме изложени ние. И нашето минало, настояще и бъдеще. Безкрайният му интелект и всичко останало и е винаги в контрол и всичко се действа за добро за тези, които любят Бога, които са призвани според Неговото намерение. Защото Бог не ме даде дух на страха, на сила, любов и себе владение. И тъй, продължаваме по темата. Сега ще питате, ако има Бог, защо Бог не носи да си правим каквото искаме, да се занимава с нас? Сега ще ви отговоря. За Бог, ние, хората, сме Негови синове и дъщери.
Без значение как изглеждаме, от каква раса, народ и език сме, колко сме големи, колко сме малки, какъв цвят ни е кожата, дали сме слепи, дали сме куци. Просто всички сме негови дъщери и синове. И той ни обича много, безкрайно много. След им мисълта сега. Какво пише в Божието Слово? Защото Бог толкова възлюби света, че даде свой единороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има какво? Вечен живот. Сега ще ви обясня този стих по-човешки да разберете, защото хората, повечето, са свикнали да четат две страници от нещо, примерно на Божието Слово, и да се правят на професори. Казвам го с добро, не с лоши мисли. Малко сте промити мозъци, обаче аз ще ви ги изплакна, няма проблем. Пак заповядайте. И тъй, свикнали сте всичко да разбирате, искате да разберете небесните неща с акъла си, а те се разбират със сърцето, защото Бог не гледа на лице, а гледа на сърце. Сега разбрахте ли? Другото, което е, сега ще си кажа, че добре, тая обувка е създадена от човек. Той се казва, примерно, Иван. Окей. Той е от също човек. Всичко, което носи от човек, да кажем, създадено. Тая пръчка от земята. Земята е създадена от Бог. И сега ще кажете, окей. Тогава ще се питате, кой е създал Бог? Сега де? Сега ви отговарям много бързо. Ако Бог беше създаден от някой, той тогава нямаше да бъде Бог. Хората са раждани на този свят като бебета. Мъж и жена се любят. Създават детенци. Ето го детенцето. И това детенци, както всички сме били деца, сме се родили на този свят до момента, в този момент сега. Сме се родили. И деца вика, сме се пръкнали на бял свят. И в нашите умове е програмирано, инсталирано, че нещо или някой или каквото и да е, винаги се появява от някъде, от нещо. Някой го е създал, да кажем. И хората повечето не могат да приемат факта, че някои работи, в случая, нали, Бог Яхова, за да трябва всичко видимо и невидимо Всевишния, някои работи просто ги има така. Не са създадени от нещо. А точно тези неща са създали всичко и нас самите. И сме ограничени от мислене, от акъл. Няма да се правя на професор, понеже няма най-умен човек на света. Всеки ден се учим, малко или много, от света около нас, от хората около нас, ситуациите около нас, всичко около нас, деца вика. И какво искам да кажа с това? С този клип искам да ви мотивирам и да споделя също така Божието Слово. И най-вече да ви мотивирам да се събудите, защото трябва някой като мене явно дойде да ви събуди, понеже повечето спите един дълбок зимен сън и то го карате бая отдавна, то сте завили с едно голямо дебело одеяло през главите. Гледате телевизии. Тази телевизия е купена от богаташ хора, сега властни хора. Хора, дето държат властта, влиянието, силата и контрола над земята и хората. Тези същи хора, има други хора над тях, които ги управляват. Конци. Това е лабиринт, цял пъзел. И тези същи най-главните се наричат илюминатите, глобалистите. Те нямат пари. Те печатат парите. Платили са за тая книга, не помня коя беше автора и кой какво що, обаче, че сме произлезнали от маймуните, разбираш. А същите глобалисти са сатанисти, покойници на дявола, лукавия. И понеже живеем в последни времена и преди 20 години насам вече излезнаха технологии, електроники и всякакви измислени книги с глупости написани в тях.
Пример давам веднага, една от книгите, нали, пак казвам, няма се правя на професор, много не разбирам.